114 години Врачанска гимназия, 174 години класно училище и 199 години светско образование. С много настроение и положителни емоции, Средно училище Христо Ботев във Враца отбеляза своя патронен празник. На събитието присъстваха ученици, преподаватели, родители и гости на врачанската Алма Матер. Директорът на училището връчи 458 броя грамоти на заслужили и отличили се възпитаници. Днес ние празнуваме своята 199-та годишнина. И аз искам в навечерието на двувековния юбилей, който предстои да бъде отбелязан до година в май месец, да пожелая на всички ученици на училище Христо Ботев преди всичко много успехи, здраве и много късмет. За това, защото всичко останало си имаме. Ние имаме история. На нас е предопределено от времето да диктуваме модните тенденции в образованието. Една прекрасна материално-техническа база на високо европейско ниво с доказани кабинети по основните профилиращи предмети. Повод за гордост и радост на учебното заведение е вече изградената модерна спортна зала. Само преди няколко дена беше и нашия професионален празник и в навечерието на празника на нашия град аз искам да пожелая преди всичко лично и семейно щастие и най-вече здраве, както за колегите, така и за децата, да можем да се опазим и да преплаваме през тежкото време на тази пандемия. Въпреки затрудненията в епидемичната обстановка и предизвикателствата на обучението от разстояние в електронна среда, възпитаниците на Средно училище Христо Ботев – Враца продължават да постигат отлични резултати и да получават престижни награди, както от регионални, така и от национални и международни участия в различни области на науката, изкуствата и културата.